Какви са последствията, ако дишаме през устата? Над 60% от хората дишат през устата поне част от деня, без дори да го осъзнават. И това влияе много повече на тялото ти, отколкото си мислиш. Нека ти обясня. Когато дишаш през устата, въздухът влиза сух и нефилтриран. Това изсушава гърлото, разваля дъха и прави възпаленията много по-чести. Втората последица е върху лицето. Щом устата е отворена, езикът пада надолу и спира да поддържа челюстта. С времето това води до по-слаб профил, по-подуто лице и по-умерен вид на лицето. Има и нещо трето – енергията. Устното дишане е по-плитко, съответно тялото се натоварва повече и през деня ти липсва фокус и издръжливост. А най-интересното е, че колкото повече дишаш през устата, толкова по-запушен започва да се усеща носът. Навикът сам поддържа проблема. Ако често се усещаш с сухо гърло, умора или напрежение в челюстта, много вероятно е да дишаш през устата. Аз го коригирах това с лепенките за нос и уста на Noseway. Те насочват тялото към естественото носово дишане. Виж линка в биото и усети промяната още на първото използване.